Фирма ДДД-1 ООД София с управители Румен Стойков и Мартин Петров е основана през 1997 и се настанила вече 11 години трайно на българския пазар. Тя е оторизирана група за ДДД услуги и е лицензирана от Национален център по заразни и паразитни болести. ДДД-1 извършва консултантски услуги, като изготвя, внедрява, обучава и аудитира системи за анализ на опасностите и контролно-критични точки, ХАСЕП, добри практики за производството и търговия с храните, системи за управление на безопасността на храните, ISO 22000-2005 и ISO 22000-2001. Екип от специалисти, сертифицирани и водещи аудитори към ИРКА изготвят и внедряват предсертификационни програми, помагат на клиентите да изберат съответните системи, които най-пълно отговарят на техните потребности, предоставят информация за всички сертификационни органи, работещи на българския пазар. След публикуването на наредба, приета с постановление номер 329 на Министерския съвет от Закона за здравето, фирмата ни разполага с акредитиран орган за контрол от вида С, за контрол на климатични и вентилационни инсталации и физични фактори на работната среда. Фирмата има офиси в градовете Велико Търново, Добрич, Монтана, Дупница, Кюстендил, Видин, Свищов, Силистра, Русе, Пловдив, Ловеч, Тетевен, Горна Оряховица, Плевен, Велинград, Луковит, Троян, Оряхово Лом, Вършец, Берковица, Първомай, Габрово, Стара Загора и Сандански. Фирмата ни се е настанила трайно на пазара за ДДД услуги и поддържа тесни професионални контакти с органите на РИОКОС и ДВСК. ДДД-1 поддържа и обслужва много хотелски комплекси, хранителни производства, хранителни заведения, детски и болнични заведения, административни учреждения, частни домове на територията на страната. Непрекъснато привлича нови клиенти чрез професионални обработки в борбата срещу вредни насекоми и гризачи и персонална отговорност за всеки обект и клиент. През летния период обработваме обекти по Черноморието, като детски лагери, плажни ивици, почивни станции и хотели с гаранции за сезона. Стратегията на фирмата е свързана с дългогодишна работа с обекти и организации. От 2004 година ние работим за намаляване на числеността на гризачите, както по каналната мрежа, така и хораторни станции, водовъвеждащи станции и други в Софийска вода АД. Качеството на нашата дейност в тези обекти регулярно се контролира от столично РИОКОС.
Вече няколко години имаме трайно изградено сътрудничество с общините Видин, Русе, Свищов и Белене за контрол срещу комари по Дунавското крайбрежие. Принципът на нашата работа е комбинирането на ларвицидна с имуноглицидна обработка с цел постигане на по-добра ефективност. Използваните от ДДД-1 препарати притежават санитарни разрешителни от Министерството на здравеопазването и гарантират безопасността на хората и опазването на околната среда. Съгласно изискванията на Наредба 3 на Министерство на здравеопазването 24 януари 2005 година, член 21, Столична РИОКОЗ осъществява контрол върху технологията на обработките, които се извършват срещу имагото на комарите, съответно безопасността, биоцидните препарати, които се използват, квалифициран персонал и съответно разходната норма и дозата за концентрация. Във връзка с увеличената численост на комарите за територията на град София през последните два сезона, месец април-октомври 2006 и 2007, и по съответно предписание на Столична РИОКОЗ към Столична община, се извършват обработките на тревните площи на територията на зелени системи, както и на междублоковите пространства, детските площадки в съответните 24 района. Увеличената численост на комарите за град София има и предпоставка най-вече в повишаване на температурата през епидемичния сезон, многобройните валежи, микробиотопите, които се образуват в парковете и градините, при строежите, разливите на река Искър. Съответно, ние сме ги констатирали от Столична РИОКОЗ звеното по ДДД с периодичните наблюдения на биотопите в ларвен стадий и маго по методите за контрол, анкетно-визуални, съответно метода върху себе си. В резултат на изпълнение на предписанието на Столична РИОКОЗ и чрез определене на фирма-изпълнител, обработките се контролират от звеното, като по преценка, в зависимост от естеството на биотопите и терена, който ще се обработва, да се извършат имагоцидни обработки на терените, разположени в парковете и градините, стопанисвани от зелена система, с термална обработка, топъл аерозол, с биоцид, който е разрешен от МЗ и се използва за целта. А в зависимост от натовареността на движението и съответно по улиците и по кварталите да се извърши с студен аерозол, предвид безопасността на гражданите. Фирмата е оборудвана с съвременна специализирана техника и транспортни средства. Разполагаме с машини за студен и топъл аерозол, за външни обработки, техника за работа на закрито, съвременни модели ръчни и гръбначни пръскачки на водещи марки и уникални ръчни генератори за топъл аерозол с малки размери и висока производителност, специално предназначени за работа в затворени помещения, складове, силози, мазета, хангари и други.
В зависимост от начина, по който се образува аерозола, генераторите са два типа – за студен и топъл аерозол. Генераторите за студен аерозол използват принципа на нагнетяване и изхвърляне на течност от много голямо налягане през много малък отвор. Докато генератора за топъл аерозол използва принципа на реактивната тръба и получения аерозол има формата на инсектициден облак. Получава се дим. Първите два генератора, които виждаме, са генератор за студен аерозол. Този тук е американска машина, доста стара, от много време работи, но изключително надежна и прецизна. Следващата машина е генератор за студен аерозол германски. И двете машини имат дебит 30 литра в час, като разходната норма на работния разтвор е половин литър за хектар, за 10 декара. Тоест двете машини за един час, всяка една от тях може да обработва по 600 декара. Следващата машина е генератор за топъл аерозол, германска, изключително надежна и мощна машина, изхвърля до 120 литра в час. Разходната норма на топлия аерозол е 5 литра на хектар или на 10 декара. При 120 литра в час тази машина може да покрие 240 декара. Фирма, която преди всичко мисли за най-доброто изпълнение на работата си и поетите задължения към клиентите, открива своя път към успеха.